Нека той да каже няколко думи за себе си. Иска да ни поговори малко за... На много теми е специалист, така че не знам коя тема си е права днес. Аз ли като за Тодоров ден? Да, днес като Трябва някак да сме будни. Преди много години, някакви в началото на моя път, бях почти цяла седмица горе на Рилски езера. В едно време, юни месец, когато няма много хора, още има много сняг по циркусите и избрах да бъда сам. Ходих по много маршрути, ходих по много пътеки, които разумът чертае горе в Рила. Има места, където наглед е непроходимо, пък се оказа, че има пътека. Има места, където има стъпалата, както излезете от Близнака към харамията нагоре, като за великан прави. По метър и половина понадвано с стъпала. Цяла седмица обикалях и разбрах защо Иван Рилски е бил пустинник. Защото когато си сам с планината, наистина си в една пустиня. Хора много рядко се срещаха. Но знаете, че учителя в беседи на Рилските езера говори за много светли сили, за много светли същества, които се срещат горе на Рила. А Рила е най-древната мистична школа на Земята, трябва да знаете. Особено място. Не случайно там свещено действа Бялото братство. И то не е само по времето на учителя, и много преди това. Винаги съм си задавал въпроса какво е човека и как той е устроен и каква е неговата взаимовръзка с всичко, което е тук на тази земя. Много от тези отговори съм намирал горе на Рила, защото там можеш да общуваш с природата по най-непосредствен начин, най-истински. Тогавашното мое пътешествие, защото то си беше пътешествие, пешком, напред. Някак приключи на езерото на чистотата. Знаете, то е извън седемте, горе до харамията. Бях доста уморен, така наведах се, убих си лицето и пред мен гледам две камъчета. На общия фон така, на езерото, който е леко жълтеникъв, черно и бяло камъче едно до друго. Днес си ги пазах, тия две камъчета. Черното и бялото. Това е нашия свят. Двете начала, слети, преливащи се в едно в друго. Мислено благодарих на природата за този дар, който ми дава. И в този момент над водата съзрях лика на учителя. Гледаше ме хем благо, хем строго. Така с трепет и днече за тая първа среща. Просто преклоних глава. Казах учителя благодаря. Той ми каза няколко думи. Върви, свети, светът ти дойде. Ще дойде ден, когато ще разкажеш на хората много неща за водата.
Сете ти ви помогнат. Тогава се чуда така възприехте ли слова. Много преклоних глава пред учителя. И тогава ме поведе пътя в една посока. На работа с хора, съзнанието. Много четах, търсих отговори, а какво е водата, какво можем ние да сторим общувайки с водата. Работата ми с хора започна чрез радиестезията. Тия години беше така едно занимание, което обединяваше над 300 човека в едно. Желязко, което тук скромно седи, е един от тия 300 човека, дето знаят как и багетите и махалото да въртат. Ама взехме да се броиме на пръстите на двете ръце все още. Вълко Чубанов в Пловдив, Гочо Гочев в София и моя милост, Нер Валентин на Рима. От старото дружество останахме няма 20 на човека, от 300. Даде подир нас върват много млади хора. Така както учителя ми посочи път, преди 3 години пак имах удобно дарила общение с този светъл дух. Духа на истината, знаете, учителя. И тогава и пак ми казаха, върви, светът ти дойде. Светът, знаете ли какво е? Светлината. Много често ще срещнете тази дума, така се е казвала светлината в всичките, в завета на цветното лъчи на светлината. И от 3 години започнах много активно преподаване в едно направление, което се нарича себепознание. Да се върнем към това, какво можем с глава, с ум, съзнание, с ръце. Да помогнем на себе си, да помогнем на хората край себе си, да помогнем на другите, защото времето, в което живеем, е много динамично. Ако преди човек е имал възможността едно, второ, трето, пето прераждане да направи, за да научи един урок, сега за времето на един човешки живот минаваме някой път по 4-5 урока. Знаете, ние идвайки на тази земя, сме в едно голямо училище. 22 урока има да минава човешката душа, за да достигне онзи етап на развитие, който позволява душата на човек да стане демиург, да стане творец на нови светове. Хич не си мислете, че сме тук и сега, просто е така да се штракаме с пръсти, да се разхождаме и нищичко да не свърши. Всеки от нас пребивава тук в резултат на съзнателен избор. Е тук и сега в това време. А след като сме направили този избор да сме тук и сега, трябва да бъдем адекватни на реалността, в която се намираме и в времето, в което живеем. Има много предизвикателства пред нас. Виждате всеки ден. Тук до преди 3-4 дена не подозирахме какво може да ни се стресе на главата. И никой като че ли не отбеляза един много простичък факт, че гражданското летище София се превърна в военно летище. След него и летище Бургас, и летище Варна, 3 дни американски военни самолети пребивават на тези летища и днеска чуте ли какво стана през нощта и сутринта? Война в Иран, война срещу Иран. И цялата въздушна поддръжка на американските военни самолети тръгна от летище София, летище Бургас и летище Варна. От днес сутринта ние сме преки помощници на една нова война.
И никой, нито президент, нито някой министър не каза две думи на българския народ, какво се случва. А Иран каза преди 3 дена, тези, които помагат на американците в войната срещу нас, са пряка цел на нашите ракети. Можем ли ние, тук сме се събрали днес, нещо да повлияеме, за да се промени в нашата страна, в нашия народ, в нашия род, за да се чуе гласът на тези, които разговарят с Духа, разговарят с Бога, ако ще. Вие в ежедневните си практики имате молитвено обращение към Висшия свят. Мислите ли, че можете да повлияете едни такива глобални събития на най-големия разбойник, който управлява демонстративно света в момента? Докъде се простират нашите възможности за взаимодействие помежду ни и за общо някакво действие в името на благото, на мира, на добруването на хората. От една страна светлината и мрака винаги са в противоборство. Още преди да има човечество на тази планета, 4 цивилизации са заложили форми на живот тук на Земята. И една от тези 4 цивилизации се оприличава на абсолютното зло. И се нарича тази сила, която е вклинена в уста на планетата Земя. Това е абсолютният минус, или както го приличават абсолютното зло. Но истината е, че света, в който живеем, е полярен. Той е плюс и минус, той е черно и бяло. Няма бяло без черно и няма черно без бяло. Дори в Вселената, целият този проявен свят, планетите, звездите, галактиките, Вселената са видими за нас, благодарение на това, че съществува така наречената абсолютна тъмна материя или черна материя. Черната материя изпълва пространството, на фона на нея ние виждаме звездите, планетите, светловата. Така е устроена Вселената, така е устроен нашия свят и абсурд е да мислиме, че има само светлина. Да, човек е светещо същество. В структурата на това, което наричат венец на Твореца, замисля ли, що казват за човека? Това е венец. Където си му дел венец, казва, след като създава човека Твореца. Вътре в нас има проявени всички предходни форми на материята. Минералното царство, растителното царство, животинското царство, човешкото царство. Ембрионът тръгва от 2 клетчици и стига до едно много сложно същество, каквото е съвременният човек. И в нас непрекъснато е проявен плюса и минуса. Имаме 6 меридиана. Ян плюс 6 меридиана и минус, образно казано. Човек е самоходен магнит. Плюс и минус в равновесие. Но когато ходим по тази земя, там има най-различни излъчвания. В нашите съвременни градове, желязко как работихме едно време? С багета, с махало и това си беше. И мериме геомрежи, мериме води, мериме радиации, геопатология търсиме. Къде са тези места, които ни разболяват, тези места, които ни вдъхновяват и зареждат?
Да, ама сега в моя куфар има уред за електрически силни и слаботокови полета, уред за антенни сигнали, уред за радиация алфа, бета, гама. Разбирате ли, вече сме толкова опасани с толкова видове излъчвания, че само багета и махална ни правят. Светът стана наситен със страшно много вредни за човека излъчвания. Защо? Те са едностранно популярни. Мобилните антени, телефоните. 3 мобилни телефона в автомобил, просто включени в мрежата и в Wi-Fi, нали, представляват опасност за шофьора. Могат да доведат до блокаж на неговите сетива, особено ако шофьора шофира и зад него някой си говори, играе се, чатка си игри и телефона на този, който седи на задната седалка, до главата на шофьора на практика, само нали, на 20 см от главата. 72% от катастрофите в момента с автомобили се дължат на много мобилни устройства, включени в мрежата, вътре в автомобила. В цялата тази сложна обстановка, като добавим това, което ни изсипват на главите последните 15 на години много щедро, така наречени chemtrails или химически следи в небето, всички ги виждате, всички ги усещате, аз ги гледам на микроскоп. И вътре има микрочипове, има частици, радиоуправляеми, графени, какво ли няма. Казват пясък от Сахара, пустимо пясък във вид на химически газ. Последните 2 години много активно сипват такива метални частици, които са чипове, разберете, надписани, пронумеровани и това нещо е радиоуправляемо. Заболяванията масово в момента се дължат на такъв тип частици, защото там могат да те пуснат сигнала на грип А, грип Б, на корона, на каквото искате. Ходите на лаборатория, давате анализи, правят се изследвания, няма нищо в кръвта ви. Вие имате картина пневмония, имате вирусна инфекция, имате бактериална инфекция и всичко това се управлява чрез тези мобилни устройства, които ги носим в джобовете си. На времето Луи Тюрен, основател на радиестезията във Франция, е изследвал много райони, където масово боледуват хората от туберкулоза. И доказва нещо много интересно, че заразените подпочвени води с виброцила на туберкулозата по вълнови път разболяват хората, които живеят в тези участъци, градове и села, където водата, подпочвената е заразена с причините на туберкулоза. Насложено на вълната, когато тези вълни минават пред нас, ни разболяват. Видите ли, без пряко да имате причинителя на туберкулозата, вие се разболявате от туберкулоза, защото информацията за това нещо е попаднало във вашето тяло. И в момента всички чрез въздуха, водата, храната, защото всичко това, което се сипе отгоре, отива в растенията, отива в водите, ние го вдишаме и влиза в нашия организъм. Когато сме уморени, когато сме разконцентрирани, когато сме нервни притеснени, когато сме усети от страх, ние ставаме много лесна плячка на всичко това, което ни се шипе щедро от небесата на главите. Отворите телефоните, всички платформи, Фейсбук, YouTube и месенджери и така нататък, всичко е пълно със страх, мрак и безлюбие. Това е, което се тиражира нон-стоп по медии. Поръчете да следите новините, през която и да е платформа за новини. 95% са войни, конфликти, бедствия, катастрофия. Няма информация, която да ви зарадва с нещо. Така беше и преди 30 години. Така беше 2000-та, когато напуснах БТА. Тогава ми побеля половината глава за 3 години, защото обработвах 45 000 лева информация къде какво става в света. И тогава и сега над 90% това бяха най-лошите неща, които се случват на човек.
Защо тази информация трябва да се тиражира толкова масово и непрекъснато? Страх, мрак, безлюбие лъха оттам, разбирате? Страх, мрак, безлюбие като вибрации са 15, 19, 23 херца, да ги наречем. Нискочастотни вибрации, които директно ни водят към отвъдното. Безлюбие равносилно на смъртни хора. Питахме 2019 година, 2020 година Вселената, какво се случва на Земята, какъв е шансът да оцелеме въобще изобщо. Отговорът беше простичък. Това, което се случва с Земята по Божий промисъл. Но това, което се случва с хората, е от човека предизвика. Никога до сега хората не са боледували толкова често от вируси, никога до сега не е имало толкова отявлен стремеж за унищожаване на огромна част от човечеството на Земята. Но ако запазите в сърцата си светлината, радостта и любовта, вие ще преминете през полетата на мрака. И една частица от живота, ако остане, живота ще се възобнови. Страх, мрак, безлюбие, радост, светлина, любов. Две троици. Радост е 700. Светлина 1000. Любов безконечна вибрация. Заведих 6 води. 3 води върху страх, мрак, безлюбие и 3 води радост, светлина, любов. Мога да ви покажа тази презентация, после малко се посъбере. Да видите каква е разлика. Там, където има радост, светлина, любов в човек, честотите се вдигат неимоверно по-високо. Там вътре в нашия организъм падат всякакви причинители и за разни истории, но буквално сякаш лазерни установки хващат тези чернилки и болестотворни причинители, като с лазер ги стопяват, изгарят. Има как да наделеем на тази трупица. Черната, мрачната. И това зависи от избора на всеки един от нас. Къде ще се намираме днес? Какво ще направим от сутринта? Аз като тръгнах беше на зазоряване. Да си бях изгрява слънцето, като изгряваше слънцето на пътя и така на волана. Да си направих един наряд с мои си молитви, дишания. Има една универсална практика, уникална. Йога на 10 крачки, където се работи за единство на духа, душата и тялото. И човек може да изпълнява всичко това, както дома си пред прозореца, така на природата, така и зад волана, се окаже, че може. Въпрос на личен избор. Къде да се намираме и какво правим всяко ден. Какво общо има водата с всичко това? Ние живеем в цивилизация вода, как да ви кажа. Ако не е водата, няма да има тази форма на живот, която е човека. 70% от нашето тяло е вода. И зависи какво ние правим с тази вода и от това зависи здрави ли сме, не сме ли здрави. От едната му вода. От много години, повече от 30, моето лекарство сутрин е чаша вода. Взимаме така пред мен и казвам, прекланям се пред теб, извор на живота. И велика причина. Благодаря ти, че ме дарява всеки ден с сила, здраве и живот. Всичко, което трябва да направя, да бъде в перфектно физическо, психическо и духовно здраве, да изпия тази чаша вода. И действително се прекланям пред мен. И една толкова години, това е лекарството. Да, случва се
да усета пристъпите, корона се опита да ме хване, беше точно 4 часа. Седнах, почнах да си чета молитвите, напалих камината, беше ноември. Още не се говореше за корона 2019 година. Но всички симптоми. И стигнах буквално всякаква енергия изчезна за секунди и разбрах, че нещо не е такова, много сериозно. Но с дишане на горещ въздух, защото пред камината е 70 градуса. Много горещ въздух. Изцедих един лимон, почистих носа с концентрирана лимонена киселина, жабурках. Излезах на полето и дишах близо 3 часа. Дишах, вървях и дишах сред природата. И топлината се върна в мен и след 4 часа нямаше помен това, което ме атакуваше. И на много приятели познати казах как да реагират при първи симптоми и много хора се спасиха. По много простичък начин. Когато знаем какво да правим, когато познаваме себе си, чуваме и усещаме какво става с нас, можем бързо да реагираме. И с молитва, с слово, с простички инструменти, бързо да си върнем равновесието. Водата е вълшебство, което ни е дадено свише. И когато се обръщаме към нея, уважително, с молитва, тя прави чудеса. Миналата година, 22 март, по принцип е Световен ден на водата. Много пъти сме правили на 22 март всякакви ритуали. Преди повече от 20 години професор Андрей Пантев ни даде 2 свои часа в Софийския университет да направим лекция за водата. И се събраха в голямата аура над 500 студенти, преподаватели от всякакви специалности. На всичките входове на Софийския университет имаше масички, където 9 с тях съдействие предоставяхме вода на всички, които минават по улицата, влизат в университета. Едната масичка пишеше любов, на друга масичка пише светлина, на трета масичка пише радост. И водата е върху тези надписи. Не ни стигнаха 2 академични часа, откарахме 4 часа. В разговори, в показване какво е водата, как действа върху човека, живата вода, мъртвата вода. Най-подир заредихме цялата аудитория с идеята за любов една вода. 22 март. След това една група 14 човека отидахме на язовир Искър. Като стигнахме до водата на язовира, тя беше мътна, такава много нечиста, нямаше хичково излъчване. Направихме, повторихме този ритуал, изчетахме молитвите към водата. И посветената вода от една кристална купа дадохме на голямата вода и сипахме в язовира. На другия ден, сутринта, трябваше да карам 3 моите деца на предучилищна и установи, че ми го няма телефона. Живеех тогава на Ярема, край Витоша, близо до язовира и се сетих, че моят телефон остана на поляната, когато правихме ритуала. Айде обратно до язовириска. Да, телефонът беше там на поляната, чакаше ме. Обаче трябваше да видим какво е станало с водата. Моите деца като хупнаха, не мога да ги съберем. А такава радост, една кристална, чиста, бистра вода. Няма да си представя каква красота и каква енергия от целия воден се случваше. Миналата година на Благовец в Белчин. Това е една вълшебна вода, идва от 1100 метра. Носи памет от преди 700 години тая вода, като излезе на повърхността, изключително чиста, блага, мека вода. Разделихме се на 4 групи и вътре в басейна заредихме 4-те групи. Едната беше слънцето, едната беше водата, другата беше земята и 4-тата въздуха. И всяка от групите с молитва, свързвайки се с съответната стихия, зареждаше вода.
3 от групите са слово, с молитва, а 4-та група с енергията на земята свързана беше заредила водата в пълно мълчание. Без да знаят, това са хора от цялата страна. Всеки е буден по свой си начин от всичките тия хора. Знаете ли в Древен Египет 4-те степени на посвещение за 4-те стихии как се преминава? Лявото око на хора, с дясното око на хора, с активирането на хипофизата и епифизата, посвещението с енергията на земята се извършва в една крипта, която е дълбоко под пирамидата, голямата Гиза. И там няма светлина, няма нищо. Човек е там сам, дълбоко в земята и общува едно денонощие с енергията на земята, без светлина, без никаква контакт. За да почувстваш в пълно мълчание, какво ще ти каже стихията на земята. Без да знаят това, тази група, която се реждаше и работи с стихията на земята, заредиха водата в пълно мълчание. В съответствие с най-древните ритуали на земята. След това тази осветена вода със силата на 4-те стихии и нашата добра воля на хората, които участвахме в този ритуал, да върнем дълговете на човечеството към природата, към слънцето, въздуха, водата и земята, отиде в Марица, отиде в Искър, отиде в Дунав, отиде в Черно море, в Бургас и Варна. Когато човек носеше тази осветена вода, и каза: взимате водичка преди да направите ритуала, четете молитвите, давате осветената вода на голямата вода, в Арда, в Тича, в Девин. Отиде на много места по цяла България. Ще ви покажа после какво се случва, когато човек застане и общува разум с живата вода, предаде своето молитвено обращение с молитва природата, водата, слънцето да ни простят греховете, които извършваме към тях. В голямата вода след това се получават сякаш мълни. На секундата, когато дадеш осветената вода на голямата вода, тази информация тръгва като огромни светлещи потоци в голямата вода. Миналата година, не знам дали сте чули, но 100% сте чули, Черно море беше възможно най-чистото от много години. А замърсяването в Черно море, трябва да кажа, уникално и огромно по мащаби. И информационно, и директно, разливи, потопени танкери, мини, боеприпаси, бойни кораби в морето. Но нашето Черноморие, водата беше удивително чиста през цялата година. Така че, когато един осъзнат човек свърши своята работа, у него всичко, природата, хората започват да благоухаят. Учителят Дънов има една много интересна формула. Там беседата върви за това как да реагираме, когато сме болни, когато ни нападат всякакви напасти. Не знам, може да ви е попадала тази беседа. Учителят казва: нали си чаша вода? Вдигни ръката и си вземи от ефира 2 части любов. С 3 пръста. Допри водата и за около 10 секунди предай на водата 2 части любов. След това отново повдигни ръка и си вземи от ефира 4 части милосърдие. И с 4 пръста добави във водата 4 части милосърдие. Най-подир дигни ръка и вземи от ефира 5 части разумност и добави във водата 5 части разумност. 2 любов,
4 милосърдие, 5 разумност. Ще видиш слънцето и Царя Небесен. И тази вода ще те изцели от всякаква болест. Аз като радиестезист и желязко ще ми каже, някой като ти каже добър ден, пускаш махалата, да видиш дали деня е добър, дали е добър казано от този човек. Дали е ден в края на краищата, да? И радиестезиста проверява всичко, което му се каже. Взимам аз водата, 2 части любов, 4 милосърдие, 5 разумност, слагам на микроскопа и водата показа най-древния символ на Слънцето. Едно въртящо се колело с 8 лъча, нали? Най-древният символ на Слънцето. И малко по-нататък една картинка Царят и Небесен, с мантията, с короната на главата, и с целицата до него. Показва учителя, ще видиш Слънцето и Царя Небесен на вода. Няма тази картинка тук, но ще ги пазя. Това е водата, разбирате ли? Тя ни дава ясен отпечатък, кои сме ние, какво става с нас, какви ги мислиме, какви ги приказваме. За нашето време учителя казва, ако не можеш да мислиш с добро, по-добре хич не мисли. Защо? Защото тук в днешното време, или така от 2000-та година насам, се отвори и активира така нареченото 4-то измерение. След него 5-то, в момента се отваря 6-то измерение. И технологиите ни следват 3G, 2G, 4G, 5G. Знаете ли 6G какво е? Там човек е самоходна антена. И всичко това, което е в ефира, минава директно през нас и се препредава през нас. Няма нужда от антени, няма нужда от сигнали, няма нужда от нищо. Там работи директно телепатията в човек. И не завиш времето, когато това ще стане реално. То вече е реално. Не си успял нещо да помислиш и то ти се случва. Не си успял да помислиш кой днеска трябва да се чуеш и кой ти се обажда по телефона или го срещаш на улица. Затова трябва да имаме контрол върху менталната си, умствената си дейност. Защото такива ги мислиме, братя и сестри, че е бедна фантазия. Ако не можеш да мислиш добро, по-добре хищна мисли, казва учителя, запомнете го. Особено валидно за днешно време. Защото дума дупка прави. А ние сме и бързореки, и наричаме и ги казваме едни, че се чудим, после защо всичко край нас се руши. Водата много често, като дойде някой и търси помощ и ходи от тук, ходи от там, правил всякакви изследвания и никаква яснота за здравето. Просто му даваме едно шишенце вода с малко натриев хлорид, физиологичен разтвор. На 100 мл един кубик физиологичен разтвор. Що? За да има водата с какво да рисува. След това държи тази водичка на слънчевия сплит. Какво е тук? Това е центъра на физическото тяло. Сфера, сила, слава и царство. Това е физическия свят. След това шишенцето 2 минути е на сърцето. Какво имаме там? Красота, страх Божий, милосърдие, трите сфери на душата. Нашата душа е тук в сърцето. Най-подир слагаме шишенцето тук на третото око. Какво е тук горе в главата? Вяра, мъдрост, разум, трите сфери на духа. Ние сме триединни същества, дух, душа и тяло в едно единно цяло. И после, като погледнеш тая водичка на микроскопа, виждаш какво става с физическото тяло, какво става в душата на човека, какво е в неговите мисли, какво е в духа. И водата дава такива отговори, дето никоя апаратура все още не може да ви даде. И то на трите нива – физическо,
емоционално или душевно и духовно. Дух, душа и тяло в едно единно цяло. Това е здравия човек. А много често в нашето съвремие се прави всичко възможно тялото да се управлява по едни принципи, душата е там, психиатри и психолози с нея да се занимават. А пък духа, кой се сеща за него? Духа не може да го ледува в човека. Душата и тялото могат. Но ако ние не поддържаме хигиена на душата, както каза учителя и учител Димов, чели ли сте тази книга? Хигиена на душата на Димов? Потърсете я. При все, че изданието, което излезе след неговата кончина, съдържа около 1/3 от тази книга. Все пак видя бял свят. Лечение и хигиена на душата е нещо изключително важно. Не само да стане да се умиеш и ръцете и очите, но се погрижиш за баланса на своята душа и за единение с духа. Да бъдеш триединен. Тогава си цял. И трудно може да те отклонят от пътя. Трудно може да се разболееш. Трудно може да те заблудат какво става в живота около теб и в теб вътре самия. Себепознанието предполага да познаваме добре себе си, хората около себе си, децата си, родителите си. В древни времена има завети, които ако спазваме, би било много добре. Ама ние древното го смятаме за оживялица. На времето Конфуций, 6 век преди новата ера, казал нещо много просто. Ако в семейството има синовна почтителност и родителско уважение, посочен процес от родителите към децата и от децата към родителите, на императора не му остава нищо друго, освен да управлява с пуснати ръка. Тоест не трябва дори пръста си да мръдне, всичко в държавата ще е подредено идеално. От какво? Синовна почтителност и родителско уважение. Колко века са минали, 6 век преди новата ера? И колко сме се променили до сега? Задавате ли си такива въпроси? По негово време дядо Питагор, тук недалеч от нашите земи, е намислил 3 власти. Как да се организира обществото, кой какво да прави. Конфуций в Китай е подредил цялото знание, 3 книжия, 5 книжия, 6 книжия и написал от семейството за всеки чиновник, кмет, министър, до император, кой какво трябва да прави, какви ритуали да изпълняват, да има една добра подредба в този свят. Питагор е казал, трябва да има разделение на властите, съдебна, административна, военна, тогава е била изпълнителната власт, за да може да няма корупция, това, което му викаме, той го казва, да не се уяждат управляващите. Конфуций намисля ротация на всички, които управляват обществото, кметове, съветници, всякакви други министри, на 3 години да се сменят, да отиват даже на други места от същите причини. 6 век преди новата ера е мислено как да бъде устроено нашето общество, само че 3 власти в наше време са като слизки черва преплетени. Не се контролират една друга, да няма корупция. Точно обратно. Човек е сложно нещо. Ако го погледнем като една многослойна баница, това нашето тяло, дето толкова си го обичаме, решиме го, къпаме го, обличаме го, храниме го, това е физическия план. Това е корена тук в нашата земя. Ние се раждаме и как е казано?
вдъхна човека дихание за живот и стана човека жива душа. Мига, в който се раждаме, проплакваме, активира се нашата душа, духа чрез дихание се проявява в нас и ние тръгваме по пътя си земя. Обаче в момента на зачатието, когато две клетки се слеят, по периферията на яйцеклетката светват 6 ярки точки, в центъра е една. В момента, в който се случи това лунване на енергията и светлината, почва бурно деление на клетки, след 9 месеца имаме човек. Ако не се случи това активиране на тези 7 енергийни центъра, клетката отпада за 24 часа. Тоест, етерното ни енергийното тяло съдържа цялата информация как да се формира физическото тяло. Душата, когато навлезе в системата, това вече е астралното тяло. Когато разумът започне да се проявява и ние формираме нашата личност, все по-активно работи нашето ментално тяло. За да работи всичко това, имаме причинно тяло. Оттам идва решението. Къде се родиме, в какво семейство, в кой град, в коя държава. Това е наш съзнателен избор. А нагоре имаме още и божествено тяло, и истински аз. Сложно нещо е човек. На нивото на нашият разум имаме кристална решетка за връзка с разума на планетата Земя. Тя има 108 опорни кристала. Това е кристалната решетка на разума на планета Земя. Един от тези кристали се намира по терезоврето бъбрика. И това е Шамбала, центъра на надеждата за цялата планета Земя. Затова свещено действа горе, бялото братство, от 1000 години, тъй до ден днешно. Защото ние поддържаме надеждата да има живот на цялата Земя. Нашата решетка на разум е свързана с тази кристална решетка на разума на планета, свързана с кристална решетка на слънчеви гени, Слънцето, кристална решетка на Млечен път, галактическо ниво и така нататък до безкрайна Вселена. Каквото е горе, е аналогично на това, което е долу. И това, което е долу, аналогично на това, което е горе, казва Херман Трисмегис. В името на извършването на чудото на единното нещо. Ето това е единно нещо между горе и долу и човек. Спра да плача, откарам да дойча. Много неща съм визуализирал във времето, защото едно е да говориш, друго е да го покажеш на хора. Ако искате да се посъбереме, така ще вратнем малко монитора да се вижда някакво. Това, което съм отворил в момента е една презентация. Човек и водата, разговор на ниво разум. Това, което направихме в Белчин миналата година и което ще направим и тази година, 25 марта, пак направо. Защото когато общуваме с природата около нас на ниво разум, има шанс да има живот на тази земя. Не знам дали сте съгласни, но моят път показва това. И ще го вървя, додето мърда ми шава на тази земя. Правиме малка почивка. След това сме във форма на свободно общуване. Може да задавате въпроси, да гледаме разни картинки. Благодаря ви за внимание. Почивка 10 минути. Водата. Кръстният знак над водата ли? Над водата се прави или над трапезата, ако освещавате трапезата. За храната по същия начин ли пак? Само ще предпаз каквото имате на трапезата. Да. Една ябълка, може да е. Да. Много ясни, няма значение. Важно е самото действие, разбирате. Това, което учените установиха в Казан, че след прочитане на молитвата Отче наш, при спектрометрия, изследване на светимостта на водата, нейната енергия и сила, се вдига в спектъра на ултравиолетовата светлина.
ултравиолетовата светлина убива всякакви микроби, гъбички, бацили и на практика това е осветена, светена вода. Тя може да седи дни, може да седи месеци, години, не се разваля, не жабонясва, не развива патогенни микроорганизми. Ултравиолета е една от лечебните светлини, които помага на човека бързо да се справи с всякакви бактериални вирусни инфекции. На времето даже продаваха такива лампи ултравиолет, където 5-10 минути ликвидират всякакви зарази, разбирате ли? След като можеш това да направиш с ум, с ръце и малко знание, трябва ли ти лампа ултравиолет? Разбирате ли, когато ние между дланите държиме чаша вода, лявата ръка е минус, дясната е плюс. Правиме по-часовниковата стрелка над водата, все пак да не бъркаме с пръсти вътре, но тук имаме вълноводи, които отиват до 80 см от нашите пръсти. Не е нужно да са потопени пръстите в водата. Пресече по тая формула на учителя 2 любов, 4 милосърдие, 5 разумно. Запомнете тая формула, защото тя работи във всякакви трудни моменти, когато трябва да се повдигне. Ние имаме тази формула точно скоро в групата, поместиха този начин на зареждане на водата, така че го имаме скоро в групата поместиха. Дали го правиме въпроса, да. Сега пратих пак. Разберете, че ние имаме огромни възможности на ментално ниво. И с слово, с молитва. Водата се променя, не може, разберете. Има една уникална наша професорка Румяна Ценкова, която от години, повече от четвърт век, работи в Япония. Японците създадаха цял научен институт заради нашата професорка. Ръководи огромен екип. Нейни разработки се внедряват над 45 разработки. Има в селското стопанство, животновъдство, в медицина, хуманна и ветеринарна. Работа с водата. Цял научен институт ви дадаха японците. Доктор Румяна Ценкова, професор в Коде, в Япония. Тя от Русно, между другото, невероятен човек. 5 последователни години има една световна конференция по водата. Джерал Полък, той е квантов физик, води тази пресконференция, световна физика, химия, биология на водата, така се нарича. 5 години поредна, значи до 2017, преди COVID спряха вече да е тук. 5 години поред тази конференция се правеше тук в България. И целият елит на света и на науката се събираше тук в България за изследване на водата и феномените на водата. Масаро Емото в Япония беше пионер в това отношение, много публикации направи, но неговата технология е замразяване на капка вода при минус 18 градуса. И в фазата на размразяване на капката вода има ни 15 секунди, в които на електронен микроскоп се снима какво става с водата. Въпросът е, че при замразяване на водата има така наречения фазов такъв момент на замръзване, формиране на кристалите и при размръзване също. И винаги фазата на замръзване е различна. Никога не може да има две еднакви капки. Как няма две еднакви снежинки в природата. По тази причина всяка една снежинка е уникална, има свой рисунък, свой кристал. Разбира се, когато има благоприятно въздействие с лого, с музика, нали, Емото показва тази разлика. Между другото беше и тук, на Рилски езера, направиха един кристал в България, който е 7 лъчева звезда, но не затворена. Много интересен. Какъв смисъл не е затворена? С него говорим езерата. Така че... че не е съзъл, в който се съхранява водата? Пръвно тези пластмасови бутилки, които сме да си правим. Не е добро решение пластмасата, защото колкото повече се използва, толкова повече частици отделя. И
можете, аз лично в стъклени съдове си наливам вода, при все, че са в горна баня, деца вика, имам княжево горна баня, са на една крачка и са хубави води, не си наливам вода за дълго време. От горна баня е много хубава, да. 4-5 бутилки по 5 литра, това не стига, но стъклени. Разберете, че пластмас не е добро решение. Когато една вода, правихме експеримент, Кюстендил е минус 350 мВ. Повърхностното напрежение на водата има значение това как тя разтваря кислород, как поддържа живота. Когато е с минусови стойности водата, Княжево, Горна баня, Бакия са минус 60 мВ. Вътре водата в нашето тяло е минус 90. За да усвояваме добре водата, колкото по-близо е до тия параметри, толкова по-добре за здравето на човека. Кюстендил минус 350, Делчин е минус 90. Канген е една технология за обработка на водата, променя pH, променя и този параметр до минус 150-180 мВ. С такива параметри водата вътре в нашето тяло добре разтваря и пренася кислорода, добре разтваря и пренася хранителните вещества, поддържа живота, жива вода. От чешмите, ако пуснете в София плюс 200 мВ, във Варна е плюс 400, в Бургас е 430. За да си потреби такава вода за своите нужди организма, трябва да изразходва огромно количество енергия, за да докара до минус 90 мВ. Разбирате? Когато си зареждаме с вани вода, този параметр също се променя. Когато се освещава с ритуал водата, тя също променя този параметр. Тя става максимално жива. Разбирате ли? И не е нужно да имаш апаратура за 6000 евро или 10 000 евро. Имаш глава на раменете си, знание в ума си и ръце, които са навсякъде с теб. Така че ползвайте ги за Бога. Затова са ви дадени. А на места като Белетаж, например, някакви замервания прави ли сте? От много места и свети, язмо, няколко какви неводими носят непрекъснато и изследваме. Трябва да ви кажа, че природните води в България са уникални. Имаме такова богатство, за което люто ни завиждат в цяла Европа, защото в една Англия има 3 извора на минерални води, във Франция 5. А ние имаме по 3 на село в България. Разбирате? Питейни и трапезни води, които стават за пиене дълго време. В момента Израел е фърлил око на българските води. Да. Иска да придобие ВиК дружеството по големите градове и да се разпорежда с водите в България. Да. А Иерусалим вади от 400 метра артезианска вода за питейни нужди и обезсолява океана, за да може да има вода за питейни нужди. Няма един извор на питейна вода в Израел. Но Горна баня, едната фабрика, всичко се бутилира и заминава за Израел директно. 1961 година в пустинята Сахара намират най-изоставена влакова композиция с цистерни за Райха, питейна вода и се оказва, че 6 от цистерните са пълни с горнобанска вода, която все още по параметри е ставала за пиене. Колко е 1961 година от края на Втората световна война? И там, на жегата, в пустинята, се оказва, че тая вода все още е годна за пиене, макар в метални цистерни. Добре, но ние в Стара Загора нямаме тук някакъв такъв минерален извор. Къде е минерални? Да, ама казва, че не била добра за пиене. Тя е по-високо минерализирана. Вижте, значи в годината има 3 месеца, в които се пие минерална вода и по 3 месеца помежду им за пиене на изворна вода и малко минерална. Ма изворна нямаме хубаво. Август, декември се пие минерална вода. Ако пиете 3 вида различна минерална вода, вие сменяте минерализацията, pH, окислително-редукционен потенциал. Април, 6 дни в седмица да пиете минерална вода, 7 ден изворна. След това, следващите 3 месеца, кои са? Май, юни, юли, пиете ден-два минерална вода,
4-5 дена изворна вода. И 2 август. Сменяте минералната вода. Примерно пиете сте старозагорска, пиете хисарска. Същата схема. 6 дни минерална, 1 ден изворна. Да, но трябва да си купим от такива бутилки, нали, пластмасови. Какво говорихме преди малко? Да не се използват след това. Какво говорихме преди това? Че можеш да си осветиш водата каквато имаш. Да. Ако ще да е чешмяна, ако ще да е бутилирана, какво правиш? Сипваш в съдинката. Да. Добави любов, добави милосърдие, добави разумност, прочети и Отче наш. Това да. Въпрос е... Що се гледате това, дето няма? Каквато вода имаш, може да направиш пригодна за теб. Да. Мой познати в Англия, майка за 2 деца, остана сама, поддържа ги бащата, но тя се бори там година. 2019-та ТСХ на щитовидната жлеза беше 89. Местните лекари, англичани казаха, тази жлеза е поводява, трябва да се убие с радиоизотопия и трябва да пиете 3 вида лекарства до живот, защото при такива функции на жлезата, това е хашимото, тя ви се обажда ревяща, март месец 2019. Аз на един лиса 4 хартия обърнах една чининка, нарисувах един кръг. И вътре с фломастър с големи букви написах: Бог е любов, в любовта няма болести. Ламинирах, снимах, изпратих и го. До ден днешен на тяхната кухня в Лондон има 2 такива листа ламинирани и там това пише: Бог е любов, в любовта няма болести. И пратих и една медитация, която разговор с разума на клетките, работа за триединното здраве. До време на време пращах малко върху малко капки. Есента, октомври някъде на 2019, ТСХ слезе на 9 някъде. В следващата година слезе 4-5. И след 3 години, 4 години наблюдение, я свалиха от отчет като човек с болна щитовидна жлеза. Тя вика: аз нищо не правих. Нищо не правих. Само че пия осветена вода свърза съзнанието си с това, че проблема, който не може да го реши. Това е нищо правилно. Може да питам нещо, говорим за по-конкретни неща. Тъй като водата намаля в цяла България, както в цял свят, какъв начин... Водата е толкова, колкото когато е бил сътворен света. Само че се разпределя по различен начин. Не намаля. Все толкова. Да, но се замърсява. Кой е виновен на това? Човеците. И що се жалваме? Що се жалваме това? Какво правим да не е така? Как това нещо да го променим или поне да запазим? По същия начин с молитвите и с осъщаването. Нали за това говорим? Разбирате ли, че когато ние общуваме с водата на ниво разум, нещата ще се променят. Докато само замърсяваме. Да. И сега тук бях край тая рекичка, тук покрай зад край. Вода няма. Цялото дере е пълно с пластмаса. И така е навсякъде, къде в България течат реки. И са текли реки. Всички дерета и паланки има буклуци. Чилата се изхвърля там буклуци в реката. Аз съм била след много години наред. Или що се чудиме, че природата ни го връща? Що не се дигнете да го чистите? Да. Аз като съм на Рила, си нося по 2-3 пликчета и слизам с по 2-3 Имам хора. буклуци, фасове. Взе да не се качвам напоследък на Рила, защото стана страшно. За дестилираната вода Димков е писал много, но да чуя и вашето мнение. Дестилирана вода. Да. Димков пиеше по една чаша дестилирана вода. Една чаша. Тя убира и вади от организма много и тежки метали, и токсини, но не бива да пиете само дестилирана вода, защото ще останете без минерали, без соли, костите ще заминат на кино. Да.
разбирате? Една чаша, да, но не 1 литър. Да. И не постоянно. Благодаря. Трябва ли да проверяваме водата, когато пием? Аз се проверявам. Сутрин чаша топла вода, дори преварена, също е полезна. Някои добавят оцет, други лимон, малко мед. Даже и малко Учителят сол. говори за едно нещо. Когато като си налете, устоете на слънце, нали, да не просто да се нагрее, да се акумулира и слънчева енергия. Истината е, че нашата телесна температура е 36,6 градуса. Ако ти вкарваш вода, която е 4 градуса, извадена от хладилника, какво правиш? Вкарваш организма в шок и го караш да затопля тази вода до 36,6 градуса. И това е разход на енергия. Убива ли се нещо с приварянето на водата? Нещо решава ли се? Да. Естествено, самото преваряване на водата превръща водата в мъртва към живота. Вече преварената вода служи длани. Ще ти една молитвичка и пак ще съживиш, преди да я пиеш. Аз работих в Виетнам, където меби и какво ли нямаше в водата. И преваряването до 20 минути правеше водата годна за... А само да заври, примерно като правим чай. Завира или ли? По-добре да я отведеш преди силно да е завряла водата. Като почне да дигаме хурчета, това около 90 градуса става. Отвеждай, тогава достатъчно топло е за чай водата. Не остави да почне да ври бурно. Даже водородната вода по подобен начин се приготвя. Да, за предизвиква водородната. отделянето на водородна водата при едни доста ниски температури. Но водородната вода трябва да се пие на момента, защото той не е устойчив. След половина един час там няма никой. Не можеш да направиш 5 литра водородна вода и да я пиеш 2 седмици. Не става. Затова уречета за водородна вода обикновено активират чаша вода. Да, има бутилки, такива малки, да. Защото на момента е полезна тази вода, като се пие. Там има водород отделен повече, той има доста ползи за здраве. А това, което в момента е много модерно с тази киотска сол, която слага в водата, и какво се пие вода, има ли някакво? Чели ли сте водолечение на дип? Казва, слагай по 2-3 кристалчета морска сол, Да. половин час преди храна и пи 2-3 чаши солена вода. Години след Дипков Батман Джилич издаде 2 книги. Едната се казваше "Лекарствата убиват, водата лекува". Да. И също като Дипков, той съветва също нещо. 2-3 чаши солена вода вършат чудеса. За какво? За какво се пие тази 2-3 часа солена вода? Морската сол или киоската сол, тя е подобна. Природната сол, не бялата трапезна сол, тя е отровна, тя не става такива. Но там се съдържат всички микро-макроелементи, полезни за човешкото тяло. Особено черноморската морска сол е супер добра. Но мой приятел, майка му беше на 71-2 години, с 5-6 вида лекарства, дребна женичка такава, ставаше и падаше, защото кръвно отпада, лекарствата се бъркат. Точно тогава и подарих на баба Ани тая книга на Батман Джилич. Лекарствата убиват, водата лекува. Тя седна много обработен човек, изчисли се за нея, че трябва да пие 2 литра и 200 грама вода. Направи кораж, върза лекарствата и фърли в шкафчето. Взе си във Варна, живее на Траката, голяма градина, взе да си съди, беше си направил списък на лечебни растения. Миналата година светът път си отиде от този свят на 103 години. На 99 ходи да види египетските пирамиди и беше стопила лагери за екскурзовода от въпроси. Тази жена. Но много знае откъде. Тя до сетен дъх четеше. Но така живя. От 82-та до 103-та основно на вода и на това, което е произвела сама като храна. Значи може.
отзвика в мъжката и женската. Казахте ръката горе, само при мъжите, еднакво ли при двата пола? Да. Дясната ръка е плюс, лявата е минус, с изключение на левичарите по природа. Тях е обратно. Но по природа левичарите. Да. Те са като огледален образ на останалите хора. Този, кой левичар, трябва с лявата ръка. Да. Активната ръка взима. Извинявайте, ако сме левичари, но например в първи клас е научил да пишем с лявата ръка. И въпреки това в момента лявата е водеща, но само писането е с дясната, иначе... Да, пак е. Ще си левичар по природа. Въпреки, че са те прековали, да речем, обратното, но цялата ти природа е така. Си античари, Както дойде, те ръцете автоматично тръгват. Добре, ако искаме да пречистим някакъв извор, освен да казваме молитва, пак може ли така с ръцете да сложим? Всякоя вода се Да. променя. Това многократно сме го правили и става. Да. Казвам, можеш да промениш голямата вода с молитва или това. Не чаша вода. Да. Цяла река, Да. цяло море може да промениш. Да. А коя е ръката, която слагаме на слънчевия сплит, когато искаме да пречистим нещо? Слънчевия сплит е особена зона в човека, защото там се излъчват и приемат множество сигнали. Учителя казва, не допускай непознат човек по-близо от 80 см до себе си. Вадиш рулетката 80 см. Защо? Защото на 80 см вече се смесват нашите етерни тела, енергийните тела. Ти само като го виждаш и слънчевият сплит го сканира този човек пред теб. Добре, аз да питам това от докторите, които имат край досег с физическото тяло на човека, те няма как да не докосват. Те имат защита отгоре. Аз чухте ли какво казах? Не допускай непознат човек по-близо и така нататък. Пациент-лекар е вече в други отношения. Или примерно масажист. Но вие сте в директен контакт по проста причина, че човек е дошъл при вас на масаж. Той е поискал вашата помощ и вие работите с него. Тук действа друг закон. Той се нарича Caritas Reversibilitas. Оттъждествяване и възобновяване. Човека, който има нужда, идва, разказва ви своята болка, вие се оттъждествявате в този момент с неговата болка. Следващата фаза е нихилиране, разграждане на болката. Вие правите дълбок лихен дренаж, възстановявате тялото. И третата фаза е възобновяване, както на човека, който търси помощ, така и на помагащ. 3 стъпки. Не ги ли извървиш? След втория, третия пациент, ти си вече за ремонт. Ама това не го учат, предполагам, тия, които карат курсове за масаж. Затова ремонтирам много масажисти. За късмет. Трябва да се работи с знания, разберете. Това училище е живота. Аз в Виетнам бях кореспондент на БТА, имах съседи двама уникални лекари, които поддържаха мумията на Чичо Хо, мавзолея на Хо Ши Мин, Ханой. Георги Димитров, Агустино Нето, Хо Ши Мин, Мао Цзедун и Ленин. Това бяха мавзолеите в света. И тези лекари пътуваха и поддържаха. За Ленин казваха само, дето не ставало да си пие чая с тях, в такова състояние тялото. Но тия хора бяха уникални, защото в особена сфера на медицината бяха създали в това лечебница за лекари и лечители. Разбирате? И имаха ясното съзнание, че лекарите и лечителите са подложени на много жесток огън от лекуването на болести на други хора. Професор Игнат Игнатов в България има
научна публикация, призната в цял свят, публикувана в ред рекомендирани списания за лекари и лечители, че каквито болести лекуваш, от такова умираш. Българско откритие е това. Има много пряка зависимост. Времето на Съюза на екстрасенсите имаше една Мария в младост в София, тръгна с 3-5, стигна до 50 души на ден болни от рак. И казах, Мария, вържеш се в изпепеляваш Волга, защото повече от 5 човека на ден е страшно. На третата година тя за 3 месеца си отида от скоротечен рак и никой не го гледа. Да. Обирам растията и не може да я преработи. Така че лечителството идва след учителството. Първо си ученик, след това си неофит, устремен към знанието, след това може да си адепт, след това може да си лечител, учител и така. И ако си вършиш работа с любов и с разбиране, можеш дълго време да растеш. Това е, ние се страдаме от невежество. Това е истината и затова се стремим да се учим, за да не сме невежи. Колкото да посала и малки, и по-градове, и пътувам непрекъснато и се опитвам да науча хората да ползват главата си, ума си, знанието си, ръцете си. Защото това е истината. Да. Хайде да питам какво се случва с тези хора, които примерно разпространяват добавки и помагат на хората. Чрез добавките да се излекуват някакъв Ако го правиш с знание и с любов, няма нищо лошо. Аз също използвам едни уникални продукти, които са много чиста фитотерапия. Семейен бизнес в Италия, случайно ми запознах, защото тия хора до ден днешен отстояват, че това, което правят с сърце, с ум и съзнание, и то работи. Защото това е природа. Въпреки, че е много сериозна научна разработка, цялата тази биология. В водна среда, чрез enzим, извлича всичко полезното растение. И няколко капки от този разтвор върши чудеса, защото там цялото растение с всичките си активни състави. Биоколечението в България също е феноменално нещо. Аз съм расъл в дом, където вече имаше турбички с чайове навсякъде. Баба ми общуваше с Димко и с това, с вода, с билки, с разтриване. И така съм расъл, така съм огледал, как съм огледал и моите деца, 3 на брой, без да са вакцинирани. Общо взето са много здрави хора до ден днешен. Не, че не срещат някакви проблеми, ама се оправят за 2-3 дни. Не боледуват по 3 седмици, не са пили лекарства. Значи може и така. Работи, защото вие може да наречете на вода, на захар. Теля Ванка как гледаше помните? Казваше, спи върху захарчето, не си ми захарта. Кристал, отпечатва за цели. Тя сварише ръка върху захарта и почваше да говори с небесните предци, с други неща. Информацията навсякъде от нас. Стига да знаем да чете. Значи информацията е върха на всичко, дали с слово, дали с музика, ти можеш да преструктурираш тая вода, която е навсякъде и в нас. Има една уникална презентация за хомеопатия. Точно так с приема. Преди колко години ще стане, 2016 беше някъде преди това. В световен мащаб имаше атака срещу хомеопатията. В Русия 15 академици се произнесаха, че това е плацебо, лъжа, там над 15 цеха, няма никакви вещества в хомеопатията. Нашите в БАН също получиха поръчка да се оплюе хомеопатията. И се обадиха познати и викат, дай да направим нещо, да покажем има ли, няма ли нещо в хомеопатията. Аз помолих моя позната, класическа хомеопатия, английски продукти, си пили по 5 гранулки от каквото си отворил. Тя ми донесе 30 вида хомеопати, слагам тия 5 гранулки, 50 мл вода, след това разплащам, гледам на микроскопа, само че първото разреждане беше с много захар, защото това са захарни гранули,
този разтвор 5 капки в нови 50 мл вода и изведнъж се появи какво има в хомеопатията. Туя. Ликоподиум. Едно към едно, разбирате ли, водата рисува растението, което е направено. Информация. Продукт. Да. Има го и в книгата. И му виснаха, че нетата научени всякакви професори, доценти в БАН го представиха за първи път това нещо, да се проводило като презентация. Независимо какви разреждания. Едно М, знаете ли колко е потенция? 100 000 беше, не знам. Милион. Да. Разбирате ли, действително, с професор Игнатев говорихме на тази конференция на Полки, показахме тази презентация, само мирише на парцали. Защото там едно към едно излизат нещата, от които е направена хомеопатията. Защото ние с околния свят непрекъснато обменяме три неща. Енергия, информация, вещества. Вещество няма. Ама има информация за същината на явлението, което използваш, или растението, или метал, или животинските хомеопатии, лахези с змиите. Беше там кантари са ни боболечки. Излиза боболечката във водата. Водата я рисува. Сепията излиза сепия. Тоест в хомеопатията е предадена квинтесенцията за веществото, което използваш, независимо дали е това растение, животно или метал, ауров метали, когато се природното злато, как расте в природа. И има енергия. Когато има енергия и точна информация, няма нулеви вещества. На това се гради вербалната хомеопатия, защото ти ментално, когато добре работиш, можеш да предадеш квинтесенцията за веществото, което записваш в водата. Дали, използвайки съответно латинските наименования. Затова работи вербалната хомеопатия. Затова работят формули от тъпа Велиоглов, 4 Светлия Петра. Разбирате? Затова работи Отче наш. Защото всичко това се записва в главата и идва в нас. Много често ние ядеме и такова телевизора срещу нас и го облъчва с коли. Не, ние ядеме реклами, нали, за фермол, за всичко храната. Да. Моята внучка на 5 години ми питат, защо рекламите са само лекарства и там перилни препарати. Така са структурирани прекрасно рекламите, един шишко такъв пие, какво беше там за черния дроб, защото е много зле, след това с 1000 души отваря хладилник и клади една такава чиния със всеки хърманче. Барбекю, пържоли, бири, истории, такова, оле след това черния дроб, след това остатъка, след това. И ако гледаш рекламите, ти си тотално болен, който може да се опере с перво или нещо друго и да се завърши с емека, като се плака. Трябва ли всичко това да го консумираме нон-стоп? А може да си прочетеш молитвичката и да нямаш телевизор точно пред масата. Лягаме да спиме телевизор над спалната. Страх, мрак, безлюбие и безумни реклами бликат оттам. И после си пъшкаш, и охкаш, и ставаш като бито куче. Защото дори когато не работи телевизора, но приемника там пулсира през цялото време, всичко това е в ефира. 160 програми са на главата. Да, ние имаме честотни филтри и отсяваме тая информация. Но много често взеха да падат честотните филтри и хората почват да чуват в главата си 10 програми, 20 програми, полицията, такситата, всичко ти в главата и полудясаш. Имаме един мой връстник, който като е в София, не може да изкара повечето една седмица, защото всичките му съседи в блока, в който живеят, имат рутери. Non-stop интернет, non-stop телевизия. Той ги чува. Изкарва една седмица и бега коня му на Кюстендил в планината, дето няма телевизор, няма мобилни телефони, има един много древен телефон с копченца.
му се наложи да се свържи децата. И там живее. Като дойде в София, дъщеря му беше решила да го води на психиатър, защото тотално откачил и казал, какво върви при съседа каква телевизия гледа, другия какво гледа. И то не се чува звука през стената, да е в главата му всичко. Да. е страшно. Ако човек покачи вибрацията, може ли чрез това да елиминира това вредно влияние, макар и да живее в такава обстановка? Може да компенсираме много неща. И в тия брошурки там, където са, понеже непрекъснато хода в мера правим защити на жилища, на офиси, на цели сгради. Може, има много помощни средства, които неутрализират излъчванията на антени, на електричество, на Супер! геопатология. Това е много дълъг разговор. Прекъснато с това се занимавам. Как да хармонизираме средата, в която живеем и работим. Миналата година в Сливен една такава частна болница, много рекламирана, и една от лекарките, жената след срещата ни, да помоли да проверя нейното редовно място. Самата тя се бори с онкология. Лекар вече беше в бедствено положение. Мера нейния кабинет, общо взето като геопатология нямаше кой да натоварване, обаче уредите ми за електрически антенни сигнали подводяха, като тръгна към нейното бюро. Под бюрото и отдолу компютър, UPS и рутер. Рутера, при най-слабия, трябва да е от 3 до 5 метра от място, където се седи и спи. 3 до 5 метра. Моя в коридора. Нейния е в скута, върху компютъра. UPS-а излъчва 20 милигауса магнитно поле, а от 4 милигауса нагоре са раци. Магнитното поле е едно от най-вредните, електрическото магнитно поле. И казвам, вие всеки Божи ден, сядайте на вашето бюро, се поболявате. Защото 5 минути да седиш в такова облъчване е вредно за здраве. 5 минути. А 8 часа. Седи съпруга и един такъв солиден с капиталистическия натрупване човек, ме гледа мрачно. Какво искаш, като ти да кажеш? Всичките работни места са така направени. И това е Аз успокоително. ако бях техника, който е инсталирал така техниката, щях да го обеса на касата на вратата, без да обяснявам защо. Защото това, което е извършил, е престъпление спрямо хората, които седат и работят. Той продължава да ме гледа мрачно. Трябваше да го поставя пред някакъв парадокс. И му викам, човек, фана една пепелянка и ти я фърля в скута, ти ще седиш ли с пепелянката в скута? Как ще седа да лижа май с плаперите? Викам, под бюрото на жената има 3 пепелянки. Не една, а 3. И всяка от тях е хапе нон-стоп, всеки ден. И какво толкова? И седят да ядат пепелянки. Странно нещо сме хора. Просто сами такива си Не беше. Това е. Подобна ситуация беше с моя позната, която работеше в едно издателство, същата история. Компютъри, рутери, истории в скута и тя бременна, бебето взе да прави 200 пулс, тя прави 200 пулс. Аз само като видях какво е електричество, история и всичко в краката и казах, взимаш си от утре отпуск и докато родиш не се връщаш на работа. На третия ден се успокои и тя, и бебе, и всичко, как спре да ходи на работа. И роди, слава Богу, нормално. 200 пулс, знаете ли какво? Бягай от тук на 200 и стой на това място, вика тялото. Да ти пиеш една, втора, трета таблетка за понижаване кръв. И упорито седиш там. Що? Що сме си затворили капаците, не искаме да чуваме и да виждаме какво ни казва природа. И хора, може много да си общуваме. Радвам се, че съм тук днес, на този ден.
ползвайте знанието. Може 5 неща да знаете и да ги правите добре. Ще имате добро полза за себе си и на хората около себе си. Просто ги правете нещата. Не убеждавайте другите, не воювайте с тях за вашата истина. Който във времето ще разбере, който няма да разбере, няма и да разбере колкото да му обяснява. Преди да си тръгна, преди вие да побегнете бързо по стълбите, имам такава традиция, защото в една от групите, в които работя, това също е духовна школа на учителя Зора. Да. Имаме една практика на братската верига. Братската верига е инструмент, който помага в много най-неочаквани ситуации. Защото имаме посвещаване на практиката и колективната енергия на хората, участващи в братската верига, може да помогне в много най-неочаквани ситуации. Искам да ви предложа да направим заедно на братска верига. Действието е простичко. Просто се хващаме в кръг. Аз съм от центъра и чета една молитва на братската верига. Вие дума по дума просто повтаряте след мен. Супер. Смисъла на това, преди да направим братската верига, че всеки от вас може да направи посвещение. Нашата енергия, тази хубава среща, да бъде насочена, да помогне на един прав, на друг. Много хора казаха, че поведуват и не могат да дойдат. Да насочиме тая енергия да добрува нашия род, да се възроди българския народ и да пребъде нашата родина. Искате камера, който реши от вас.